Трето. Марко 10 глава. От 42 до 44 стих. Но Исус ги повика и им каза: вие знаете, че онези, които се считат за владетели на народите, господаруват над тях и големците им властват над тях. Но между вас не е така. Който иска да бъде велик между вас, нека бъде свещеник, нека бъде служител. А който иска да бъде пръв между вас, нека бъде слуга на всичките. Божият свещеник е служител и слуга на хората. Вау! Някой ще каже, това не е ли робство? Да. Аз не искам да бъда слуга на глупостите на хората. Аз не искам да бъда слуга на тъпите неща в живота на хората. Аз не искам да бъда слуга на светските им грижи. Аз не искам да бъда слуга на техните проблеми, на техния живот. Имаме една радостна вест за теб. Аз също не искам да бъда слуга на техните прищявки. Чуйте ме. Ние не сме слуги на човешки прищявки, на техните грехове, на техните беззакония или на изобщо на техните светски грижи. Ние сме слуги на особен вид хора. Така че запишете си следващото нещо. Римляни 15 глава 8 стих показва ясно към кои хора сме слуги. И къде трябва да се състезаваме в това да бъдем един на друг слуги. Римлян 15 глава 8 се казва, че Исус Христос стана служител, свещеник. Дава ни примери. На обрязаните. Разбрахте ли сега кои са хората, на които ние сме слуги? Или се състезаваме да бъдем слуги? Един на друг. Казва се на обрязаните. Аз съм тук да ви кажа, има много християни в църквата, които са необрязани. Покаянието не те обрязва. Тук ли сте свети? Покаянието не те обрязва. Ние гледаме това в Стария Завет. Кога са обрязвани децата? В 8-ия ден. Така ли? Ей, тук ли сте, бе? В 8-ия ден отива от присъщеника и свещеника ги обрязва. Какво означава това? Че обрязването има своят фактор, ключов фактор. Т.е. обрязването става ключов фактор не в акта на нашето новорождение, но в акта на нашето дълбоко, истинско познание на Бога, в нашето посвещение и ходене в Неговата съдба. Амин! Когато говорим за обрязване, трябва да сме наясно, че ние трябва да бъдем покорни на нашите духовни бащи, към които имаме призив, задължение да следваме онази маркировка, която те поставят пътя на нашия живот, за да бъдем в делото на призванието, в което Бог не е призвал. И това по един или друг начин тежи, защото някой казва, това е човешки контрол. Не, не е човешки контрол, защото Исус изяви това в пълнотата на своя живот. Преди той дойде и каза, аз не съм дошъл да изпълня моята воля, но волята на онзи, който ме е пратил, и това е небесният, моят и вашият Отец. И виждаме колко е реално и колко е величествено това, е, това да бъдеш слуга на своите събратия. Исус го показа в Йоан 13 глава. Той се припаса и започна да мие нозете на своите ученици. Той е, който би трябвало да стои над, изведнъж слезе още по-надолу. Още по-надолу. Припаса се и започна да мие нозете на своите ученици. И ние, литургийно, веднага го взимаме. Аз се смирявам, бе. Как е радостки пирахна. Какво предал си. Смиряваме се с кърцане на зъби.
Но аз съм тук днес да ви кажа, не физическия, а духовният акт предшества физически. Тоест, ако в сърцето си не си угоден в отношението на своят брат, ако сърцето си държиш предразсъдъци към своят брат или сестра, какви нозе можеш да измиеш? Цели деноминации се създадоха заради тая литургийност или ритуалност измиване на нозе. Деноминация измиване на нозе. Не го ли вярвате? Има го това нещо. Деноминации. Ако ние не си миеш нозе, няма да участваме в Господна трапеза. А всъщност Исус ни показа духа на това нещо. Показа ни сърцето си. Показа отношението си. И той каза, аз мия вашите нозе, за да може да проходите словото, което начертава вашия живот. И Петър го разбира и каза, не само краката, но целият ме изкъпивай Боже. Целият, ако му и целият. Исус му каза, достатъчно е само носете. Оттам започва живота. Да проходиш словото му, да проходиш в истината му, да проходиш съдбата му. И не кажем амин. Нека издигнем ръце и нека кажем, Господи, направи ме така, да бъде Твоето Слово, Твоето миещо Слово на нозете на моите брати и сестри, да бъда пример за тях. Амин в името на Исус. Отдайте слава на Бога. От днес в тая църква ни трябва да има хора, които имат против нещо, против своят брат или против своята сестра. От днес в тая църква всички трябва да бъдат свободни. Един към друг. Защото това те поставя статут на свещеник на живият Бог. И вижте, каза се още, продължаваме, понеже Божият свещеник е служител и услуга, но също така в Римляно 15 глава 8 стих се каза, че Исус Христос стана служител на обрязаните. Обаче причината за това, заради Божията истина, за да утвърди обещанията, дадени на бащите, т.е. свещеникът разкрива Божията вярност първо в своя живот и става модел на изпълнение в живота на другите. Амин! Т.е. Исус Христос беше явен, изявен като свещеник, приест ролята, функцията на служител, на свещеник, за да може Божите обещания, които Той, Отец, е отправил към бащите, да бъдат изпълнени в Него, така че те да ги приемат, халелуя, приемайки Христос, те приемат Божите обещания. Виждате ли как става това? Не идва от небето с някакъв небесен дъжд, не идва някакси в съдовидение, но идва с отговорност. Идва с разбиране. Идва с откровение, към което твоето сърце трябва да откликнеш. Ти не можеш да приемиш Исус, ей така чисто просто по инерция. Ти приемаш Исус на базата на откровение. И когато това откровение ожили сърцето ти, ще бъдем като онези, които чух за Исус деня на Пилисятница. И изкристяха. Писанието каза, изкристяха. Какво да направим, Петре, за да имаме вечен живот? И Петър ми каза, нищо. Само приемете и се кръстете. Виждате ли как действа свещено действието? Някой, който е имал преди това разбиране, го отнася и Святия Дух ожилва сърцата им. И те влизат в действието на това свещено действие. Приемат Господа, кръщават се и стават част от това царско свещенство. Колко е лесно. Но някой трябва да занесе това. Ще го видим малко по-нататък.